Здравейте, дами и господа! Забравих топченцето на мишката. Ето го. Сега мисля да го нагрея с горещ въздух. Тук ще стане. Едвам, ако виждате пушъка, едвам го загря. Пак сега му слагам 500 градуса. Нагрявам го до 500 градуса. И пак нищо. Знаете Logitech какви технологии измислят. Здрави и надежни. Вътре дали има топченци, не се знае. Може да е метално, може и да не. Още се надявам. Добре. Сега вече преминавам към отверка. И това вече, ако не успее... Ето! Нагряването свърши работа. Как пари. Обе. Ще взема клещи. Айде, те са разбичканите. Ето бе. Така. Ходи бе. Ходи бе. Ето го. Тук беше вътре топчето. Как е нагрято. Стой така бе. Така. Вижте колко трудно се изважда топче от... Това точно от гума. Чао! До следващия клип!